А сега при нас е колегата Милен Симеонов, от който ще разберем по-интересните бизнес новини. Здравей, Милен! Добро утро, Христо! Разликата в заетостта между половете в региона на Нью-Йорк е намаляла рязко от 2021 година насам. Разкажи ни. Да, през тази година общата разлика в заетостта между половете в щатите се е свила до нива под тези от преди COVID, като тенденцията е още по-силно изразена в региона на Нью-Йорк, според изследване на Банката на Федералния резерв на Нью-Йорк. Според регионалната банка, чийто регион включва Нью-Йорк, Северен Нью-Джерси и Югозападен Кънектикът, свиването на показателя, който измерва разликата между равнището на заетостта на мъжете и жените, се обяснява отчасти с това, че повечето жени се възползват от работни места, които също им позволяват да работят от разстояние или от вкъщи. Като на национално равнище, разликата в заетостта е намаляла до малко под 11% през октомври, докато в началото на 2019 година тя е била около 13% въз основа на показателите за справедлив растеж на Фед Нью Йорк. Разликата в доходите също се е свила през последните години, въпреки че към октомври жените все още печелят с около 18% по-малко от мъжете. Според икономистите на Фед Нью Йорк, ключова роля за последните тенденции играе работата от разстояние, която позволява по-голяма гъвкавост при съчетаването на кариерата и семейството. Като, както казах, жените именно в този район е по-вероятно да вземат работни места, които им позволяват да работят от дистанция, като това би могло да обясни защо различията са се свили по-рязко именно в този регион. Тъй като много работодатели, особено на Уолл Стрит, поставят изисквания към служителите си да се завърнат отново в офисите, има риск скорошния напредък в намаляването на разликите между половете да се промени. Друг фактор, който може да окаже влияние върху участието на жените в работната сила през следващите месеци и дори години, е прекратяването на държавната помощ за детските градини от времето на пандемията, което може да доведе до това милиони деца всъщност да загубят позициите си там. Благодаря ти много, Милен. Колегата Милен Симеонов с подробности как намалява разликата в заетостта между половете в региона на Нью-Йорк.